В хотел Радисън беше открито традиционното изложение „Частни училища 2011“, организирано от Българската асоциация на частните училища. В изложението се включиха десетки учебни заведения и детски градини. Директорът на частна детска градина и основно училище Джани Родари, Радостина Атанасова, посочи, че въпреки трудностите, все повече родители залагат на качественото образование в частни училища. Как оцелява една частна детска градина в днешно време? Много трудно, но все пак оцелява. Интересът на родителите и на обществеността е много голям към частното образование. Това ни накара в последствие да се замислим и за други степени, така че от тази година имаме, както виждате, и частно основно училище. Но наистина оцеляването е трудно, с лични средства става. За най-голямо съжаление, общински училища, общински детски градини се възползват от европейските проекти. Наистина се надявам тази дискусия, която ще бъде проведена в последствие, да даде някакъв резултат най-сетне и да се обърне внимание на частното образование, което е толкова по-различно от държавното и толкова се харесва. Българина все пак държи на образованието, на изконните традиции и на иновативните методи, които ние предлагаме в Джани Родари. Кои са основните трудности пред частните училища като цяло в България? На първо място в момента на криза, знаете, всеки по някакъв начин гледа да спести от някъде. За най-голямо съжаление, много често хората елиминират и образованието като перо разходи. Не е все едно онова, което се дава в държавната детска градина и в частната детска градина. Разбира се, като такса, но обслужването, условията, програмите, които се застъпват, индивидуалния подход, методите на обучение, които се използват, професионалния екип, малките групи и онова, което се създава като атмосфера, просто е несравнимо. А какво точно ви подтикна да преминете към следващата стъпка, основното училище? Това може би е най-вече от колешната мечта на нашата създателка. Преди 11 години започва един нестихващ ентусиазъм за работа в образованието, но по начин, който е действително високопрофесионален, висококачествен, съвсем различен, включително и от много от частните детски градини и училища, които съществуват по-настоящем. Започва с занималния, минава през детска ясла, детска градина и вече и с училище. Ние сме, както виждате, учебен комплекс Джани Родари.